Днес при нас е Мигел от Animal Rescue. Тежък случай с голямо медицинско предизвикателство. При миналата операция, преди около 3-4 седмици, направихме така наречената подмяна на става или ендопротезиране, защото той има всъщност две локсирани тазобедрени стави. Освен това имаше и старо счупване на тибията. И на една операция сменихме едната тазобедрена става и фиксирахме тибията. Тялото му походки, позицията на тялото е много променена, така че е трудно да се забележи, но при контролния преглед, установихме, че му е локсирана тези компонентите от ендопротезата, което е най-честата форма на усложнение поради все още несрастване на меки тъкани или други причини и е възможно те да се буксират. За съжаление, наместването консервативно е невъзможно, така че трябва да направим малка ревизия. Малък достъп, при което може да стигне до промяна на позицията на чашката или просто пришиване на меки тъкани, изкуствени връзки, за да може да задържиме бедрената глава на място и да може да работи добре. Иначе фрактурата на тибията зараства добре. Другата става, тя също е локсирана. Там изчакваме за сега да видим какво ще бъде положението. Различни проблеми, които лекуваме по различен начин. Animal Rescue София. Заедно помагаме!